Дай помните се към двете коли, брите? Българи! Всички ние знаем защо сме се събрали днес. Защото повече не можем да търпим. И няма да Всички ние знаем, че националният флаг е символ на България. Днес обаче националният флаг тук ще бъде обърнат, защото нашите управляващи и тези, които бяха преди, и сега, и тези, които искат да ни управляват, ни обявиха война. Ние не започнахме тази война, но ние ще я спечелим. Обърнете знамето! Обърнете го! Гаври с нас! Никой няма да се гаври повече с нас! Днес ние тук казахме и ще го повторим, че няма да търпим! Няма да търпим! Сега продължаваме нагоре към двете кули. Напред!